Айде готово. Айде готово. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Любо, а вие се намирате в каналът ми Express Fishing. Това е канал за риболов. Правя опит за интро втори път, защото първото изглеждаше ето по този начин. Здравейте, приятели! Спиря тази музика. Спираме. Намираме се на едно уникално място на язовир Батак. Преспахме. Намираме се на едно уникално място с Наско. С моето детенце също е тук. Надявам се, днес втори ден се намираме на съвсем различно място. Да се опитаме да пречупим тази тегуба, която тегне над мен. Това проклятие да бъде развалено. Днес ще ловим кефъл, клен или както вие искате, така го наричайте. Но отново съм с Наско и отново ще опитаме да направим някакъв риболов. Ще направим опит да хванем някакви риби. В костура явно, че не ни се получиха нещата. Напечени, щупих си пръста на крака. Случиха се ред други неща, поради които днес силната ми воля и желание да ловя риби ме доведе тук на тази страхотна река. Останете до края на видеото, за да разберете какво се случи. Ето, че вече сме на вода. Не знам дали се чува, но това е откапания мотор. Така малко по-тихичко. Сега остава и да хванем и риби. А вие междувременно може да изпратите SMS, DMS, купи си мотор, защото това е този мотор. Е от ето това видео, ето тук горе, което ще видите, там където избухвахме и Петю изгреба целият батак. Надявам се днес да не гребем, защото съм с моят син. Обаче ще си вземе едно здраво момче да гребе. Даваме мръсна газ на мотора и ще видим какво ще се случи след мъничко. Пичове, нищо не хванахме. Е, тук пак се късахме с все това баклук. Хванахме водорасли, да. Вие се намирате в каналът ми Express Fishing, който от тук насетне не е канал за риболов, а това е канал за разходка с лодка. Ами, ние продължаваме да се забавляваме, най-вероятно ще се наложи да гребеме, може би там, дето виждате на носа. Ето там трябва да изгребем, ако не запали скапания мотор. Спирам да говоря някакви тъпоти. Това е синът ми, който в момента се опитва да лови риби. Нищо не хваща. Имаш как пали. Снимам как не пали. Ало! Ми в средата на язовира и се опитаме да запалим скапания мотор. Детето е топ, така се хили, че не мога да си представиш. Да, жълто. А докато кариците се опитват да излезнат от язовира, ние с Алекс вече сме готови с маринованите пържолки и отиваме да палим скарата, за да може да ги нахраним. Днес втори ден. Къде е шефче? Началник, има ли кучета? Куче имаш ли? Давай. Как е? Не можа да видя, тия са четири. Ще се лоша на един мой воблер. Една идея по-голям. Айде готово. Айде готово.
Доктор Дечев, това е специален поздрав за тебе. Ето, че след смяната на примамката на този красавец, една страхотна рибка. Да. Сега следват кадри на насилие. Ето е рибата. Но ето, че... Ето, че след като смених на мой ръчно направен воблер, нещата започнаха да придобиват това, което целехме. Yes. Втори брой. Същия калибър. Четири броя кучета казаха, че са. Ето ги. Току-що се показаха. Ой, изплашихте ме, да. Определено. Четири овчарски кучета. Какво става, брато? Нищо е, лова. Ма хвана ли? Хвана го е, един бебен и си поял по-филин, по-дебел изпуснах. Браво, и аз хванах. Между другото, аз те виждам, ма попаднах на кучетата, падат ти се в момента в твое дясно, някъде нататък заобиколиха. Не, ти си действай, те ще те заобиколят, няма да те нападнат. Не ме нападнаха, не ме. Чух, че лаеха да стане. Да. Аз съм... Вече лаят по-друго, не по теб. Да, аз съм тук на върбата, може би ме виждаш вече. Да, аз те виждам. Да. Идвам, Ай. С това нещо, скъпи приятели, приключвам днешното видео. Няма да качвам всички риби, които лових. Не достигнах до целта си да хвана трофеен кефал, но въпреки всичко хванахме някакви риби. Ще покажа една, две, три риби в това видео. Наско е хванал и той някакви. Вече е твърде топло. Твърде много ме боли пръста. А там, където ловях риби, пристигнаха кола с хора, които се къпят в реката. Остава ли да пробвам обратно на местата, на които бях. Въпреки че не откривам много голям смисъл. Това беше всичко. Ако ви е харесало това нещо, което се случва и правя, може да ме подкрепите, като се абонирате за канала. Качвам твърде рядко, но качвам неща, които, разбира се, ме забавляват. И неща, които искам да покажа, да ви направя причастни с моите преживявания. Благодаря, че изгледахте този видеоматериал и до нови срещи!